Моля да плува като Blackbeard. Кой за Blackbeard викаш? Но моля да плува като Blackbeard, бро. Втора Devil Fruit негейтва. Да бе. Fucking Devil Fruit е си заедно, бе. Бро, вторият Devil Fruit Казвам негейтва ти, човека знае плота, без да го е гледал. има връща билите за да плува. Право, деда аз. Чухме нищо след това. Какво чухте? Голото било топ Билито, 7. О, втория, нали първият Devil Fruit. Първия какво? Първият Devil Fruit му дава не да... Какво му дава? О, не. Аурата, бро, аурата. Как шалава, бро. Докато седиш много време до нея. Почва да блъшва. Кой? Заглушно. Та болешката да му спасеш. Ще го пратя на тебе. Изтросай просто самет изпитваш. Искаме да алертваме чак целия мундрейс. Окей, супер. Всичко workout. Ей, защо стейква търна да поваря на моят търн? Аз мога да се движа. Защо стейква търновете? Може да изчакаме реда? Ама... О, не, това е хънгър в хадър. О, чай да се разкарам. Мога да се разкарам по време. Бро, лайв си тръгва. О, Бумин Блейд да го довърши. Бро, излезе от търн, бе. Аз станах впечатлен, ще оправи след това. Да, Дайте му на донка. Оле! как там? Чуят. Я дабл даш на добре. И при него стигам. Той е Жозеф, аз ще ти спаси от Данис. Как ще ти спаси, бро? От кое ме спасиш? От Данис те спаси, човека ти би такова. Човека ти бил противните атака. Е тръгна, бе. Дани се тук. Дани. О, вик. Тук е. Той вика Жозеф. Не ще Чем ви махна търна? си смет. Дай ми health potion, Хари. Мога, не ми даде да си взема търна. То не майндва, бро. Само се опитах да го удара. There's no enemies. Аз мисля, че един арал, който можеха да добавя на Baldur's Gate 3 е Arrow of Healing. Окей, ани да една ще го удара, бро. За какво си спел ти? What the hell? 50% всеки за тея да Жозеф, той не е кажеш. там. Какво? Ако бегам тук, дали ще има други хора, които да се ядат? Дай не видим бро, ще бъдеш. Или, може би. Какво го Няма правиш? да Орин ли я хитнахме с... Добре. Ето му да го куп. Има негов хейс. Като майн Sanctuary. Гледай го това го Стига, бат, аз съм стегна търна. Кой това валя на този спел, бе? Какво? Хейс? Бро ни солва. Бро ни солва. Да, кой е това? Това е хим. Стига, бе! Тиха, валя! Солва! Той е готов, бре! Той е хим! Фист Крик Райдер, бро. Гига чат! Да си касна това нещо. Си се го презда. Giant Slayer не дискриминира срещу ниските, бро. Мале, брата, изобщо ни пука иначе. Майко мило, умре. 35%. Чай махна Sharpshooter, I guess. Махни шарпшутъра. Колко ти е? Помощ от публиката искаш ли? Ще стига, ара.
shit! What the fuck? God damn! Че! Бих ще изчакал. А, пробвай. Трябва да се чака. Къде На е лонгрес принцип ще ви трябва да даде май. вероятно. А, не, тук е. Окей, може да го бием наш. Искам да видя. Това е Рио ли? Това не е Рио. Кой е на джуджето ли? Къде? Бро, разкарай. Некой има се след до мене. Това е one of the moments of all time. Проект негови лиц си гарантираха участие в елита, като няма как да бъдат изместени на топ 2. Не искаш да видиш. Аз се спомням. Randomize бутона, apparently. Програми беше randomize, ти Да, видя. бе, да, не мъж. This is how I find out, bro, like crazy. Just put the turn in the back, bro. Няма какво, бро. Нищо. Мисля, усещам го. 13 сесии. Между друга. Съм, бро. Какво? What's that? Chests like that don't hold trinkets. There must be something. А, какво? Що направи, бе? Ба ти бушита. Пунаха го, лейк, там и с дилца, лейк. Беше на най Да, да. Не знам в Fart 2 дали имаше нещо такова, май не, но... Не, май пардониш. Какво? Какво направи, бе? Трябваше да керим там. Какво направи, бе? Бро, трябваше да керим Пали там. се жужи. Пали се жужи, бе. Бро, това е такъв бушит. Има рекорд за фолдване, лейк. Видиш. Гетван, защо не го, you know, карва тук, защото да има, лейк, протагонист. Кой е? Картинки е шейн. Даже и отгоре. Тия, как избегаха, бе? Фонаха за мен. Взели го? Всички искат гъс шорти. Е. Неме злато. Имаш нещо за продаване? Да, Еми, на това нещо Стив не ги тук шо ланшотна. Пак ти бушита! Holy shit! Това е толкова тъпа битка. Корейства върху тебе в момента. Или си бегай, или... Или я буцай. Perception fail. 50% шанс, бро. Ще си касна на ларч, за да... Магия. Тъпчо. Не. Не. Бати тъпата битка. Хайри, това е магия. Surprisingly добре ресивната е също. Беше направена от 20 бивши Ubisoft employees, които са ги уволнили и си направили собствена компания и дропват як бенгъра. Буквално такова. Миш... Едно в Steam в момента е почти лайк на overwhelmingly positive, лайк с 15k ревюта. Не, бро, пак вавка. Не си дава, бро, това заслужава си. Така, лайк... И също не я лончнаха на някакъв ridiculous прайс, буквално е голяма игра към 40 часа и я лончват на 50 евро, бро, лайк, он си fucking дава, лайк. И са дропнали с намаление 45 в момента, лайк, crazy, бро, лайк.
Кукнат съм май тук, да. Да, може си кукнат. Няма ледър за нагоре също. Да. Да, даш нагоре. О, окей, не съм кукнат. Стига тази да не кастах от пръсна или нещо такова. Ще му дам. High defense. Как го стегнал, бе? Кой фак отвори врата? Чух звук на отключва. What is your name? Какво? True soul? Мисля, че мога метна 20 наведнъж. Да. Леброн Джеймс. Трейдера? Бегай! Марш! Кш! What seems to be the issue? Какво прави тук? Брат, знае! This should see them! The criminals criminals was just there! Какво? I'll have a Ало, look around. И си бега! Не, влезе вътре! Влезна в хач! Влезе в пещерата, май! Но, освен... Аз замръдна е тук. Ти да си там, аз съм там. Да не си пречим. Да, ама ще си по-близко до Рак за... Това го бута! Тук е такъв квест обаче. Last that thing to beds. Окей, топ път. Мисля, че е там, да. Това няма ли голям блъс срещ? Не знам. Жив съм, бе! Tash that! Nothing but the dead Duke in the Gazette right now. The real tragedy here is the Baldur's Mouth cutting its puzzle section. Това чули го? Готови ли сме за Рафаел? Gazette, nothing Yes, but just- death. Nothing but death. The broadsheet is something fun. Puzzles, for instance. Огледа си установи, че няма никой. Това ще види. Seems like the best way. Как да стана точно? Ей, какво правиш са? Ми е много чудно. Как скочи? Enhanced sleep. Аз си сям и тянки и салони. А по мене? Добре. Обитянки си спасени. Ще мога да ударам 4 пъти, брат. Ама мат хест на ръбовка. Какво? Beautiful? Не. What the fuck? Касни глоб. Скипнат и търн. Rapid up gang. Танквам ги, бе! Танквам ги! Да, не ги танкваш. А, не, имаш реч, мога ги танкваш. Ама не ги танкваш. Браво. Знам, че в посткредит си имаше вече при това ли? Сигурен съм, че просто се правиш връстона, защото ти харесва Хелсин. Няма как да си видял този епизод, не ти харесва. Това нямаше Добре. стингъл лошо нещо за този епизод. Но също не разбрах от кога има нацията в Хилсън повече. От втори епизод! Може ли да им скочи на те? На Хариси и на Жозеф ли? Да скочим, дай, аз го знам. Order to evacuate given. Дай. Що ще изкачиш?
I No, conclude okay. you are Catch Gives one of him- the attackers. Маре, виждам те. Аз ми ще взех лъша, тъй. Аз също. Окей, изкарай ми. Окей. Окей. Хъмбали! Аре! Hey, humble him! Аре! Jesus. 7 демидж. О, Мислиш, що идва? окей, сега другите трябва да ги такова. Кейк, защо екзитна? Не бе. Не се на тема. Бро, майка ти ще ти ебам на тебе. Ще имате интерн. Какво направи? Що пускаш факин Виж, търнбейст? оставим един търн, погледи ги! Не ми пука! Ударих Карла заради тебе. Малумник! Що го е на? Ударих... Защото ти пускаш факин такова, бро. Ударих Карла заради тебе. Мана голям ретърци. Аз съм Прецака ретард, бро, всичко го е буквално. anyways! Една го anyways, бро. Аз съм ретард. Time to strike. Ударих Карла Ударих заради даже не ги хавърна да ги видиш. Е така Бро, просто всичко се чакат, развали, да бе. буквално. Всичко развали. Охо. Мале. Бега ли си какво? Не. Какво? Какво? Фак. Бега си? Кой си бега? Емито! Може да сгорим там горе. Тия хогрейдерите ги сложи отдесно да клинъфнат малко. Знаеш, Това комането не е ма дясно. кължи. Е така да хитне абсолютно всеки хогрейдер. И ги сложи отдесно. Защото ми каза ги сложи отдесно. Казах ти няколко пъти сложи ги отдясно. Не си. Каза го след като ги сложиш отляво. Казах го още преди почнеш атаката да сложиш пека и барберин отдесно да клинъпнат. Не. Alt F10 ли не се случва? Телефона нямам. Не, actually ще малко имам на компютъра, това ми се записва на микрофон. It's the first dark seed of this plot. Como ще... Circle of cultists Baldur's Gate with board mind game. flayers in their midst. Какво? We might have ended it there. Ако имаше Baldur's Gate board game. Before I could send for help, Има, Ninfa каза се charged D&D. in alone. А, It was chaos. А, проблем за тази Чакай, ползваш. стена. Това е секрет стена, бро. Как Да, че тук има левър. Виж. Да, отвори се. Има много смок powder, бре. Джозеф. Виждам Рокет вали от тука. Аз не знам къде са, не. Тука накъде са, май. сега ще ви покажа как ще разбереме. Той е мит. Ми намери един. Ево. Да имам Жозеф. Там стоиш? Да. Ой, двамата ги хванах. Искам един Бро, като видели беше го как невидим. падна? Видели го как падна, бро? Остава там долу, парти ли му? Там е Орен. Айде, Чичо. Ори, него тук. Така просто ще остава червена и няма го пипелнат. Уиу! Fragile. Listen now. Ще искам да си мисля. Ве! By the way. Абсолютно това. Марк Фурнегейш. Аз знам как го довърша. Да, А! збра. Умре? Джозеф, ти моят пеканик. Ама чай малко!
Holy fuck! Гледай този generational move. Бро, моя twin касна True Strike. Бро, нямаме ли хейст полшени? Не, аз май спих последния, лейк. Има ли как да ми дадеш хейст спор гранейта в мене да го метнеш по мен? Ще да видя къде... Мога да го метна, да, лейк. Аз не стана летарджик, ако си го метна в себе си, така ще... Не, гледай на... Да, така, хвани ме. че да не хвана него, лейк. Окей, найс. Аз не мога ли сега да влезе и си взема отново акшена? Чай да пробвам ли, лейк? Жозеф? Къде съм? Да. Не, бро, what do you mean target must be an ally? Го hold person, бро. Сейв бета го hold person, лейк. Дай. Че... как съм ще сейвне? Чай да си... Моля ли си взема... Стой. Как бе, споровете не ми дадат? Къде са споровете, бро? Къде спорове? Как ще иззем? Не, бро. Стой, Ще ме не се движи. Не седиш. Разкарай ме, че ще ме бутне, бро, лейк. Дефе ли ще ме бутне сеш? Сега се махаме. Къде бе? Къде ме прати, бе? Чек. Не, бе! Какво направи? Шер. Бро, Underdog ръквист обаче имат много дрип. Така дай да е. игнорнем статуата, просто изглеждат много яко. Да игнорнем статус. Какво стана, ле? Кой е махнал? Фашна. Кой е махнал? Окей, дай видим къде мога го мейкна. Окей, имам 42 метра мувмент. Ера. Гледаш ли, Жозеф, правиш го? Да бе, прави го. Само трябва целият кръж да се измъкна, бро, лейк. Няма да стане. Оптимайзи си пафинга. Да фак ви трябва да мина през клотърите. Да бе, да, бро, лейк. Един клотърите, бе. Ти А, не знае но, на лейк. покрива. Откъде е, лейк? През портала, който ти отвори това. Нали като вземеш това нещо, ти отваря портал до него. Да, това е портала. Да, не ми Жозеф? кажа, че се играл през портала. Жозеф, сериозни ли сме? Марти си в креша! О, не. Go your photo, бро. Чай, искаш ли в Last Lighting или... Не, аз то беше пием, в... ти иди в... We're close. Sure. I can feel it. Ей, бе, тук са тифлингите, Жозеф. The absolute. Окей. С кой трябва да Има се някакви. купа от... Онаята? Enough limits, бро. Белонгвам тука. О, бро, Май, карате защото си. си бис. Да. Говоря с Харпър Дюнера, бро. Джахира Сим Шурвил, да не съм я срещал буквално. Какво казваш за Джахира? Bear with me for a moment. There are better places to talk, не съм се срещал с тия хора, бро. И го уби инстантли и сега се върна като зомби. Лейк. What the f... Да, what Да, аз the го fuck видях. става с... Не, бро. Хито fucking Годжо позата, бро, лейк. Да. Фъни рагдас. Окей, я го пробваме. Бро, какво е защо? Пан си го на тъ. Да паунсна, бро, Айде. ще умра от fall damage. Как го е? Ай, Митко. Even Dutch. Го казва зъба. Едно, не чуй, бре, лейк. Чай, аз мога да слеза, бе. Another step forward. Ако си в тази форма... Много по какво мога да слизам, ама... Добре. Това не дели го? Какво слеза, бе, лейк? Много по какво? А, май просто защото Защо съм про? А те как да виж, бро? What the fuck?
Знаеш какво стана, ако просто оставяме Shadowheart мъртва и го не си? Е, така Няма в да принцип, се като бъде. излезеш и те конфронтва Лейк Shadowheart. Че да Не, не, ревайв. ревайвай. Не, да стане мъртв. Ако не е жива, не мога да ни ливне парта. А така, не може да ни парти, ако не е жива. Добре, Лейк. Чай, аз съм ready да let go, но искам само да видя какво ще каже като е реведен на Лейк. Дали ще е матч, изобщо ще я разбере ли, ще сме направили това. Ето ни двамата, моля. Работим по въпрос. Не, трябва ми резеректване на кампания ни. Просто шоди. Добре. Трябва да си просто тръгва. Ще й дам копия, за да се кефи. пак това е фи. Брат, това ще ни трябва да замърки убитката, аз няма влеза вътре без ревайв. Ти ги изкърчи! О, здрасти. Shadowheart? О, не. Чу на земята, бе. Ти май трябва на войни, Какво? чай, шо? Люне? Какво? Какво стана, бе? Извиняй, Head Жозеф, node. не знаех, че трябва да изпълниш шуга на Лейди Шар, съжалявам. Това си рушат партито ми, бро. Не знам. Wait, I'm sorry! I Не. need a for a stress. Аз ма вота. No Like we, crazy. not anymore. Чу да се сърдиш, бе. Не! Не! Ма! Чай, Shadow О, тук е! Тук е! Здрасти, Shadowheart. Йо, Shadowheart. Not a good Мене ли ме кикат Not a от good парто? to wait. Ти готов. Can't talk right. Бро, чай! We'll have to wait. I can't talk Мишка, right. Колко си група? Чай. Whatever Switch it is, character. save it. Мога. Ай не сме Shadowheart. О! I thought I was done for. I thought perhaps I might have been. Дам. О, изпърга! Това е бил начина. Terrible dream, вика. Terrible dream. Да, Те не благодаря. And I But felt it's real, isn't it? I stood before the night song. I heard Кой Lady е? Аз Shah's и ти, words. мен нито и аз умрех. I failed. Така е. I tried to leave, доста бързо. but Shah Но бомбардирахме punished me Балтазар. for failing her. Дем, бро. Това е probably I най-accidental thought I knew the limit good of shadow pain heart an на някога, incurable бро. wound could inflict, but The fuck стана, бро? I had no idea. Са ще редимва ли? Какво ще прави, Редимва, лейк? тая Джени? идея мога да 1,000 се редимва. people all at once. The fuck? My blood was boiling. My I hair guess е was on направено, ако нямаше ревайв с Хрова и умре Shadowheart там. да- Не, си това изтъкна изобщо не е темното, бро. Буквално ти се пъгя с това нещо, ти да ливаш партито. Не, какво аз така мисля, Хайде. тебе да оставаш, бро. Айде, дай Балтазар в тялото. You already know. My father. Чай малко, Митко, не идвай. Но единствено е vulnerable там, защото лейк са оковали или нещо. That you are a child. My parents. Your you have Okay, been Morgan. forewarned for what is to come. But not yet forearmed. Speak. And see the Окей, идвайте. Това е тази музика? Ово е така. Чуваш ли тази музика? Чай да си пусна музиката. За Добре, музиката да. лейк. Махна се, ми- бро, лек, беше много мене си ми допри малко. Чай малко. С кой акшен? Да. Disengage, защото ще ме хитне с смайт, бро, лейк. Ари, Але... това може би трябваше да опишеш. Мърди се на другата посока. Не, минай през нея, бе! Какво правиш? Малко мозък, може ли? Не. Не. Дайте да набием лейк, така да дауна ми се, това ще е по-лесно. Не, давай, търчи ми тако. Аз ще питам да е ход пърсън и ще бъде. Ще насържа и си разкара невидимостта. Митко. Метни си инвиспошен в краката и бегай. Так ще не знаеш, че ти имаш... Нямам мувмент спид, бро. Енни си търна. Мога да дашна, Не. Бегай възможно е далече, бегай възможно е далече. Умираш, бре. Не си струваш.
Може би ще има надежда. Надежда. Върни се отново през Сигурно не Мумби, би нали? дошло за мене. Да, минай през Мумби, има бро, изява противните атака. След това си касна невидимост. Чай малко го запаза, бро. Трябва. Вместе с теб ще си го маха. Скачането също няма да ти го маха. Но, може да ми виниш, бро. Знаеш, ще стане. Какво? Може да ми виниш, знаеш, ще стане. Оп! Окей. Какво съм? Странно, Ще че спомня на снимаш. Бидемич. Дом, бе. Даркнес ще ласне. Не, аз нямам екшен. О, не, пак знаех си, че ще свърши, не! Аз не си спомням да съм пикал Барберен, май дефолта. Ще имаме някакъв майнфлеер, къде не е частно. Той е паднал от мапа лот. Words of mine will